Здравейте, мили мои! Връщам се към вас с един много интересен разклад. Темата на разклада ще бъде какви чудеса ме очакват през месец април. Тъй като месец април чука на вратата, това е много актуална тема. Докато разбърквам хубаво картите, ще ви кажа, че получих информация, че човек се представя за мен, създал си е Facebook профил и ви пише: имайте предвид, че никога, абсолютно никога няма да тръгна да ви пиша, освен ако вие първи не сте се свързали с мен. Никога няма да ви предлагам мои услуги, няма да тръгна да ви пиша. Така че всички, които се представят за мен, всички, които са лъжливи, всички, които искат да несат щети върху моята общност, аз съм сигурна, че Вселената ще ги накаже по един или по друг начин. Да знаете, че просто единственият начин за връзка с мен е вие първи да се свържете. Аз никога няма да започна да ви пиша или да ви промотирам мои услуги. Това е пълен абсурд. Така че бъдете бдителни. Много е важно да се доверявате на правилните хора, правилните източници, защото хора, които се представят за други, крадат самоличности, искат да се възползват от вас. Така, тъй като разбърках добре картите, това беше важно да го кажа за всички хора, които гледат моите видеа. Нека да видим какво ви очаква. Аз дори пуснах пост и в първи коментар може да намерите линка към този въпросен Facebook профил. Ще помоля всички от вас да го репортнат, защото такива хора все пак трябва да бъдат докладвани и не трябва да им се дава гласност по никакъв начин. Така, хубаво нареждам картите. Така, интересно. Нека да започнем. Ако сте мъж, вие мислите за някакво пътуване, което ви е над главата. Също така, това, което виждам е около вас има хора, които ви се представят за приятели. Не им вярвайте. Най-вероятно тези хора ви дължат пари или тук имате някакви работни взаимоотношения, свързани с пари. Трябва да ви дават или просто правите някакъв бизнес заедно. Не им вярвайте. Не са хора, които са сериозни и отговорни с работните процеси. Ако сте дама, вие си мислите за някаква интересна среща тук, тя ви е над главата, планирате такава среща или си мечтаете за подходящ партньор. Ако сте дама, много важно за вас трябва да кажа трябва да обърнете внимание на тялото си, на хранителния си режим, така ми казват картите. Това, което виждам, в най-скоро време ще претърпите някаква загуба. Може би ще бъде загуба от план на някакво пътуване. Загуба от план на пътуване. Или ако имате дете, детенцето ви да изгуби някакъв предмет, нещо физически. По-скоро така ги виждам нещата. Обмислете варианта някъде да ходите на път. Това е просто план във вашата глава. Още, както се казва, не сте купили билетите. Тъгувате за някаква къща, стара къща или искате да купувате някакъв имот. Тук има тъга по някакъв имот, може да сте го продали и да ви е бил скъп на душата и на сърцето този имот. Но картите казват, че така е било правилно. Това е естественото развитие на нещата. Наистина някъде ще пътувате, аз ви го потвърдих тук с тази карта, но и тази карта казва, че ще пътувате някъде около град, където има вода, море, река, може и да е океан. Ще пътувате, като пътуването ви е свързано с много хубави емоции, с разкошни емоции. Просто внимавайте на този път да бъдете в добри взаимоотношения с хората, които пътувате, за да може така да ви е по-цветно и да ви е по-приятно самото пътуване. Гледайте да не обръщате внимание на дребни неща, които могат да ви изнервят. Разбира се, в живота винаги има нещо, което не ни харесва.
има хора, които тук ви влияят, така ми казват картите, влияят ви на мнението. Гледайте да не им споделяте лични неща. Гледайте да взимате самостоятелни решения и да не се предоверявате на мнението на другите, защото картите ви казват, че тук предложенията на другите може да ви играят лоша шега. Това го имайте като предвид. Ако имате деца, детето ви ще ви зарадва, детето ви ще ви зарадва с нещо много хубаво, може да е постигнало може да има някакъв медал за нещо, или има друг вариант, ако вие си мечтаете за деца, има възможност това да се случи по-накрая на годината. Дай Боже. Това, което ви казах още първоначално, е, че ще има някаква загуба. Аз ви предупредих още от началото на гледането. Това, което виждам за вас е, че вие си мислите за някаква конкретна среща с някакъв човек. 16. Човека ви е скъп на душата и на сърцето и правите план да се видите с него. Амин, дай Боже. Благодарим на картите. Това беше от мен.